категорична победа за теб. Честита ти при най-леките срещу един много опитен борец, какъвто е Владимир Дубов. Очакваш ли наистина да спечелиш с технически туш? Ами, да, аз бях уверен в себе си. Вярвах, че ще победя. Нали, исках да е с технически туш, но, както казвате, той е доста опитен. С много медали навънка, вице-световен шампион е, трети света на пети на Олимпиадата, вице-европей. Има много медали, така че беше трудна среща. Сигурност, просто аз се чувствах добре и така се разви срещата, че успях да го преодолея с технически туш. Той имаше някакви проблеми, смяташ ли, че това наистина беше така или по-скоро беше разочарован от развитието и ти го натискаше здраво? Ами не бих казал, че имаше проблеми, просто може би и килограми сваля доста, може би и това му се отрази и за това така се случи. Не бих казал, че имаше проблеми. Може би проблеми с килограмите, да. Виждаме те с тениска, на която пише Токио. Може би това ти е голямата мечта. Ще имаш шанса да го направиш на два пъти. Разкажи за предстоящите турнири. Ами да, имам два шанса за квота. Първият е европейски турнир в Будапеща, на който ще са само европейци. И вече евентуално, ако не вземеш там квота, има и световен турнир, който е последен шанс вече. Взимат само финалистите, първия и втория. Така, там е по-трудно заради конкуренцията от цял свят. Да, но ами не може да се каже, защото европейци също са много силни и много хора има от Европа, които са без квота. Но надявам се, още на първия турнир да взема, ще е по-добре и за мен и ще имам повече време да се фокусирам, да се подготвя за Олимпиадата. Но чувствам се добре тази година и вярвам, че ще успея. Това ще те питам. В много добра форма изглеждаш. Наистина пожелавам ти успех. Какво си пожелаваш ти самия като развитие на кариерата? Разбира се, точка номер едно, квота за Токио, след това мечтаеш ли за медал, ако това стане? Е, разбира се, как да не мечтая. Това е всеки спортист, който тренира професионално и усърдно, мечтае за медал от Олимпиада. Това е най-големия форум. И не знам, тази година съм се настроил много добре. Мисля, че мога да го взема медала. Вярвам себе си. Каква е личната ти цел за 2020 година? Медала. Този медал от Токио. Добре, пожелавам ти го успех.